Много от вас си спомнят, че преди една година, лично по внесено от Възраждане предложение, с промени в закона за закрила на детето, бе създаден един изцяло нов регистър на осъдените педофили, на чуждите граждани, които са осъждани за такова престъпление, които пребивават закона на територията на Република България, както и възможност тази нова, съвсем нова информационна система да взаимодейства с системи на чужди държави. Събрали сме днес, защото бях изключително потресен да видя законодателно предложение от Продължаваме промяната на Демократична България, внесено при няколко дни, с което те отменят този регистър, който дори още не е започнал да работи. Тук ще вметна, че той трябваше да заработи на 1 август тази година, така е записан в закона, но през последната една година Министерството на вътрешните работи, което по този законопроект следва да го изгради, не е свършил абсолютно нищо. И тъй като то не е свършил нищо и ще наруши закона на 1 август, тъй като технически е невъзможно този регистър да заработи, имаме внесено предложение от Продължаваме промяната, което, разбира се, защитава педофилията, с което се настоява този регистър да бъде отменен. В това тяхно предложение всъщност се прави едно свиване на възможностите за реакция срещу осъдените лица за педофилия, като се създава единствено ограничение за някои вземани длъжности, като се изисква свидетелство за съдимост, което да посочва дали има извършени престъпления по реда на Раздел 8 от Наказателния кодекс. Но идеята на новосъздадения регистър по закон, регистър на осъдените педофили, е на първо място не толкова по отношение на самите лица, по отношение на обществото. Обществото да бъде запознато кои са тези лица, достъп до него да има широк кръг лица, които да бъдат допълнително определени в наредба на министъра на вътрешните работи, който не желая до момента да издаде такава наредба, тя не е издадена, макар че имаше една година срок за това. И най-вече да може да се взаимодейства с органи на други държави и да се направи връзка между Националния регистър на осъдените педофили в България и регистър в други държави. Както, разбира се, историята на извършените отвратителни престъпления от този род. Нещо, което съвкупност не присъства в законопроекта на Продължаваме промяната на Демократична България. И в последните два дни народният представител Божидар Божанов постоянно идва за да търси подкрепа от нас, да сме се съгласили това наше предложение за създаването на нов регистър на осъдените педофили да бъде отменено. Той го прави в зала, той е видно и от камерите. И изключително сме възмутени от това предложение на Продължаваме промяната на Демократична България, което, разбира се, под давлението на НПО-та, под външно давление. Именно за това и за последната една година Министерството на вътрешните работи не е направило абсолютно нищо. Аз съм задал писмен въпрос, с който може да запознаете и с отговора към него на сайта на Народното събрание. В отговора на 4 страници ми се отговаря, че Министерството на вътрешните работи не е направило нищо и очевидно ще наруши в други ден закона. Ето така работи българска държава, която трябва да защитаваме нашите деца от осъдените педофили. Повтарям, от осъдените. Никой не говори за обвинения, за претенции и така нататък. Говорим, че българската държава трябва да има такъв регистр, какъвто, например, за пореден път ще го кажа, публичен регистър с снимки, местоположения, градове има Великобритания. Във Великобритания регистъра на педофилите, като част от регистъра на сексуалните насилници, е публичен с снимки, описание на това какво са направили и къде живеят. Нали уж говорим, държавите, които считаме, че са много добре развити, които имат доста така добра практика в защита на своите граждани срещу престъпления, включително и защита на децата. И какво се получава? Получава се опит от страна на Продължаваме промяната на Демократична България за защита на осъдените педофили. Нашето становище на Възраждане е, че е необходимо държавата най-накрая в лицето на Министерството на вътрешните работи да се изпълни задълженията. Имаха една година срок за това. Упоменатият срок в закона изтича на 1 август. Те няма да го спазят очевидно. Напротив, ще бъде направено всичко възможно това тъй наречено евроатлантическо мнозинство до 1 август да бъде отменен този регистър и затова е внесено това законодателно предложение при няколко дни от Продължаваме промяната на Демократична България. Ние от Възраждане няма да го подкрепим. Ние считаме, че българските граждани и съответните длъжностни лица, които бъдат излишно определени с наредба на министъра, така както е записано в закона, следва да знаят кои са тези осъдени педофили с оглед да се предотврати
рецидива, който за съжаление в тези случаи е над 85%. Пак ще повторя. За съжаление над 85% от случаите на педофилия рецидивират. И те не рецидивират най-често в работно време, което е предмета, забележете, на нескопосания законопроект на Продължаваме промяната на Демократична България. Не. Тези случаи биват извършени най-често в извънработно време, в свободното време на тези лица, на тези дейци. Дали през интернет в свободното им време, дали в паркове, площадки, детски, кафенета. Това, разбира се, не е обягнало вниманието на Продължаваме промяната на Демократична България, не е включил техния законопроект, именно защото той не цели да помогне българските граждани, българското общество и българските държавни институции да се борим срещу случаите на педофилия. Той цели да им даде една сигурност на тези педофили, че те няма да бъдат публично оповестени, което би трябвало да стане с този регистър, с цялата особеност, разбира се, че под публичност визираме възможностите определен кръг лица и определен кръг държавни и местни органи, които са най-често взети с дейности по отглеждане и възпитаване на деца, да могат да имат публична и изцяло достъп до него. Именно за това ние направихме такъв един регистър с тези законодателни промени. Очакваме Министерството на вътрешните работи да си свърши работа. Да, знам, че на Министерството не му е лесно в момента. Всички вие виждате какви случаи се случват в българската действителност по-настоящем, но няма да допуснем този опит за натиск от страна на Продължаваме промяната на Демократична България и тази защита от тяхна страна, реално защита с подобни несъстоятелни измислени законопроекти, защита на осъдените педофили. Това иска да кажа, ако... Господин Петров, Цвети Борисова Пик, имам няколко въпроса. Преди точно да дойдете тук на трибунка, говорих с Божидар Божанов точно по тази тема. Направих си труда да изчета и мотивите, както и внесеното предложение. Но сега ще ви кажа, така ще перефразирам какво ми каза Божидар Божанов, за да може да отговорите на неговите думи. Първият мотив е, че не се знае кога този регистър ще бъде направен от МВР. Тоест това някъде е било във времето. Сега вие казвате 1 август. Не знае той защо не го помни. Другият мотив беше, че ще излезе много скъпо от порядъка на няколко стотин хиляди, може и милион да стигне създаването на един такъв регистър. И третият мотив беше, че сега данните също присъстват в системата, но просто ще бъде добавена една подсекция за сексуални престъпления към малолетни и непълнолетни, по които могат да се търсят в сега съществуващите системи на МВР и прокуратурата. Как ще отговорите на тези доводи? Защо не е необходим де-факто такъв регистър? Всъщност премахването, нали, е в един от мотивите, че се премахва член 43А, който е приет в закона от 2024 по-рано. С една дума, те са несъстоятелни. Освен, че се премахва, той се измени с цяло текста, му се подменя това, което правят Божидар Божанов и група народни представители. По отношение на първия ви въпрос, нека да прочитат закона. В закона, в сегашния текст на член 43А, който е написан по наше предложение, и в преходните заключителните разпоредби на самия закон за закрила детето ясно пише, че регистъра следва да заработи 1 август 2024. Това беше записано преди точно една година. Въпросът, защо за една година Министерството на вътрешните работи не е направило нищо, трябва да бъде зададен към тях. Те ми изпратих отговор, който вие може да го видите на профила ми на сайта на парламента. Може би нямат обяснение. Ще излезе и не знам. Те първа ще трябва да сформират работна група, но това смятам, че е предмет на друга дискусия, с която, разбира се, с удоволствие ще проведем. На следващо място не се знае кога ще бъде изготвен този регистър. Ако сте прочели техния законопроект, пише, че промените в сегашната система на осъжданията ще влязат в сила 3 месеца след приемането на конкретния законопроект на ППДБ. И тогава каква е гаранцията, че регистъра не е създаден, но тези промени, които те предлагат, ще бъдат създадени след 3 месеца? Къде е гаранцията? Няма гаранция. И такива мотиви на вносителите на този законопроект са изключително несъстоятелни. И не на последно място. Това, което те говорят, че има достъп до тези данни, държа да ви посоча, че в момента, за съжаление, го има изключително и предимно Министерство на вътрешните работи само. Идеята, и отново ще се повторя като в началото, идеята да имаме регистър на осъдените педофили е широк кръг лица,
дори нормативно определени са на наредба на министъра на вътрешните работи, широк кръг лица да имат достъп до тази информация. Нещо, което всячески от ППДБ се опитват да избягат. И отново ще ви дам примера с Великобритания. Щом хората във Великобритания са решили, че такъв регистър следва да има, пак казвам, като част от регистъра на сексуалните насилници, всеки от вас може да го отвори да види снимки, извършени престъпления, за какъв период, къде живее в момента съответния осъден насилник, ние считам, че трябва да вземем ноу-хау и да направим така, че българското общество да получи по-сериозна защита, по-сериозна защита срещу тези престъпления, защото и е много важно това, което ще кажа. Идеята за този регистър, ако си спомняте, в края на 47-то Народно събрание, именно Възраждане предложи и бяха приети увеличение на наказанията за различните видове сексуални посегателства срещу деца. Ами идеята за такъв регистър дойде от съответната дирекция в ГДБОП, която бори тези престъпления. Държа да го кажа и да се знае. Тя не е просто инициатива на Възраждане, която от нищото сме решили, че трябва да има такъв регистър. Пак ще повторя, защото съм човека, който е изготвил това законодателно предложение, както това в 47-то, така и това, и който го е внесъл. Идеята за такъв регистър на педофилите дойде от ГДБОП, чийто директор беше и министъра на вътрешните работи, държа да напомня и това обстоятелство. И считам, че с така приятия законопроект с единодушие миналата година, края на юли месеца, ако не може паметта, ние показахме, че можем да направим една промяна в формата на държавно управление, което да защитава български деца. Точно обратното се опитва да направят в момента представителите на ППДБ. Благодаря. Ако няма други въпроси, благодаря ви за това, че бяхте днес тук.